Началото на този концерт дължим на нашия кларинетист от нашия състав Пилека Донев, Венелин Пиперов. Той ни поднесе идеята. Оттам нататък започнахме да работим много хора върху нея. Първо нашия квинтет, след това хората, които писаха, аранжираха музика за нас. Това са Явор Гайдов, прекрасния кларинетист и наш приятел, и Константин Костов, невероятният джаз пианист, когото привлякохме към нас първо. Константин Костов беше много важна фигура в проекта. И след това започнахме да мислим за гласа. Идеята се формираше върху арии от Пърсел, които да бъдат погледнати през призмата на джаза, но мецо-сопраното да си пее в оригинал. Това беше идея на Мила Павлова. Мисля, че Светлина е така една от малките певици, които пеят именно барок и предкласика. Решихме да го съчетаем малко ренесансова с барокова музика, нали? Ренесансова, в този случай свириме произведения от Пърсел, които са много чувствителна музика. Те са направо като песни, арии, но това е интересното, че този ренесанс, като се подплати с едно малко по-джазово звучение, т.е. ние не сме и прекалено много джаз. При нас важно е звучението. Програмата е изключително интересна. Идеята е страхотна. Това е комбинация на барок с джаз. И обикновено, първоначално хората биха си помислили, какво общо има. Всъщност има толкова общо. Барока е доста свободен. Както в Хендел, примерно на ариите, той ги е написал повечето структура А-Б-А, което значи, че първоначално е написана както той я иска, след това имаш Б-секция, която може би е малко по-бърза и отново се връщаш към А. Но когато се върнеш отново към А-секцията, имаш свобода
отвътре каквото ти дойде, разбира се, с правила, но отвътре каквото ти дойде да го изразиш, да изразиш твоя характер на ето тази вечер ще пея две от ролите, 3 всъщност, но ще кажа за 2. Руджеро от Джулио Чезаре и Руджеро Джулио Чезаре и от Алчина Сесто. Като го правим, включваме и джаз и става наистина нещо тотално уникално, нещо, което не е правено преди никъде. И е толкова оригинално, толкова... Опитвали са се, разбира се, преди хора да правят комбинация на жанрове, това е често срещано. Също така джаз и барок не е за първи път докосва на тази тема. Но специално Хендел е нещо, което мисля, че не знам дали хората ги било по-страх да го направят или не знам. Парсел съществува също като идея, но нещата ние просто се опитваме да видим колко още можем на къде повече можем да комбинираме двата жанра. По-голямата част от аранжиментите са мое дело, макар че някои от тях вече съществуваха като аранжименти. Тях някои не съм ги пипал за квинтета, но ги пипнах малко за джаз триото, което търся малко по-хармонични и други хармонични структури. Да ми се наложи така доста да помисля върху хармоничния аспект. На тези 2 арии имам под тази възможност аз да покажа какъв е моя Руджеро, като се връщам обратно към А-секцията и какъв е моя Сесто, като се връщам на Кара Спен обратно към А-секцията. И са наистина много, много ми харесва това.
Джаза е достатъчно сериозна музика. Ето доказателства за това как класически музиканти все повече започват да разбират и да усещат, че това е просто не по-ниско стояща като достоинства и респект музика, просто има различен език. Аз отдавна експериментирам в тая насока, именно кросовър, класика с джаз. И мисля, че човекът, който ни събра, това беше Венелин Пиперов, който е кларинетиста на Пилека Доне квинтетът, тъй като той ме познава отдавна и знае, че експериментирам именно с това, а пък в днешно време музиката е доста отворена. И аз смятам, че в нашия случай ние по-скоро правим нещо освежително за тази музика, за тази толкова стара музика. Да, много пъти си казваш, ма това дали наистина не е написано така. Не е написано, но толкова естествено звучи. И разбира се, сега вече в Wondrous Machine ние прибавяме други двама легендарни музиканти към целия проект. Това са Христо Йоцов, легендарния перкусионист, композитор, диригент, и Димитър Карамфилов на баса. И сякаш картината става пълна. За мен е много интересно да видя до каква степен гласа ми би се адаптирал към нещо малко да кажем,
лежерно и свободно, какъвто е джаза, защото аз съм все пак класическа певица, аз съм учена по този начин, никога не съм била оставена на твърде свободно да пея, въпреки че защо станах класическа певица? Защото си търсех метал банда, в която да пея в Глазго. Но, нали? И от тази метал банда аз станах класическа оперна певица и това все пак ми е школата. 8 години съм учила в консерватория и ми се присъедини и джаза към тази основа, за мен беше супер интересно. С микрофон аз не съм пяла. Да, когато сме на отворена сцена, понякога се налага, но ти не използваш микрофона по никакъв по-специален начин, докато сега аз имам възможност да се доближа повече до него и да покажа малко повече въздух, примерно, което създава допълнителен цвят на арията или на песента. А за мен това е най-важното нещо. Дали ще е класически репертуар, барок, романтика, дали Вагнер или Верди, няма никакво значение. Цветовете са най-интересното нещо. Защото ако един певец излезе и пее 3 часа фортисимо, първите 10 минути ще е вау, изключително впечатляващо. Но после едно и също. А ако може един певец да покаже повече чувство, но също така, разбира се, това чувство трябва да бъде изразено по такъв начин през тялото, за да може да е чуто в една оперна къща. В Ла Скала, като пееш, акустиката не е най-прекрасна. И трябва, даже и когато пееш пианисимо, да може човека от най-последния ред на най-отгоре да те чува. Музиката е изключително сакрално, необятно и емоционално животно, така че който се занимава с музика, ако не изпадне в тези състояния, значи той не е подходящ за това. Ако човек не изпитва върховно вълнение и преклонение пред това, което прави, респект не толкова към композитора, колкото към самото съпреживяване на това, което правят, то е лишено от смисъл. Ако не се вдигнем всичките, поне няколко сантиметра от рутинното, от обикновеното, това състояние на духа е важно. Няма значение жанр какъв. Ние правихме всъщност тук рецитал с Боряна Ламбрева и тогава на нея и дойде тази идея. Те първоначално са мислили даже да го направят с актьор или нещо такова, но като са ме чули на този рецитал, са казали, това е нашия човек. И ние го развихме
с всеки път, който се събираме, ние го развиваме повече. Първоначално беше само Парсел, аз им предложих Хендел, после Косио допълни ансамбъла невероятно, написа за останалите музиканти допълнително части. Със сигурност този проект има едно послание към публиката и не само към публиката, може би към останалата част музиканти или хората, които се интересуват от тази музика. Това е, че може и да се импровизира върху такава музика и ние го доказваме и тя всъщност може да звучи по съвсем друг начин. Аз отидох в Шотландия да уча психология, но в крайна сметка започнах да уча музика и идеята ми беше, въпросът в моята глава беше, дали искам да помагам на един човек, като сме в една стая и разговаряме, да му помогна по някакъв начин за 1 час или за 2-3 часа на оперната сцена да мога да прекарам колкото хора са дошли, дали ще са 20 или дали ще са 3000, няма значение, дали ще мога да ги взема в моя свят и да ги прекарам през една невероятна музикална емоция, така че като излязат те от вратите на театъра, да са щастливи и да са останали с пълно сърце. Сега ми предстои, след това веднага пътувам към Цюрих и ще правим премиера на Хензел и Гретел. Не съм пяла Хензел до сега, а това е една роля, която съм убедена, че ще ми пасне чудесно, тъй като аз пея доста често Керубино и също различни други момчешки роли. След това отивам в Миланската скала да завършим цикъла на Вагнер с Райнголд и Гютедемерунг, като режисьор е Дейвид Маквикърс и аз с него обожавам да работя. Сега направих неговия Джулио Чезаре в Глайнборн, страхотен. И след това ще направя неговата постановка на Сватбата на Фигаро в Ковент Гарден в Лондон. И това ще бъде един голям дебют за мен и го очаквам с огромно нетърпение. Това ще бъде през юни-юли 2026. Има една специална енергия, която я чувстваме дори когато свириме тук. Дори мисля, че всеки един като влезе тук малко чувства от една
различна ситуация и атмосфера. Това естествено оказва влияние върху нас, върху музиката. Още повече по-голямата част от нещата, които ги изпълняваме, носят сакралното вътре в себе си, така че мисля, че се връзва много добре с тази обстановка. За мен е винаги огромно удоволствие да се върна в България да пея. В Пловдив имам чувството, че публиката веднага ме прие много топло. И като че ли, въпреки че съм софиянка, се чувствам все едно Пловдив е също мой роден град. И наистина много ми харесва да се връщам тук обратно. Имаме интересни нови проекти, които скоро ще се разбере за тях отново да се върна тук. Виждам колко много желание имат музикантите тук да направят нещо ново, нещо различно и ги окуражавам, защото трябва. Това е толкова необходимо на нас като хора. За душата, за сърцето и за благото ни. Защото, както казах, сме в един много несигурен свят в момента и трябва да си намираме нещо, което да ни повдига.